Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми. Днес ще направя едно трасе, което ще го направя също така на семинарът ми на 19 ноември този месец. Здравейте, хора! Той ми помогна да монтираме това трасе. Първоначално, когато дойдох тук, не знаех какво да ви подготвя, но вследствие между двама ни монтирахме нещо много яко, така че останете и вижте цялото видео до край. Приготвил съм една изненада, която няма да я споменава в това видео, но когато дойдете на самото събитие, съм сигурен, че ще сте приятно изненадани. Добре, да направя един преговор. Почваме от тук, докосвайки градата зад линията. Отивам на там, върху почката, тежестта, минавам хълки, града, горе-долу, горе-долу, кутията, търкалям я, въжета, хълка, въже, равновесие върху щангата, монтирам танка, бутам го, трябва да се качи върху тежестите, взимам една пръчка, минавам върху тежестите от щангата, след това пазя равновесие на гирите, боксовата круша, гири, качвам се върху кутията, слагам пръчката вътре, слизам долу, тичам, взимам 50 кг топка, връщам я, т.е. слагам я върху другата тежест, качвам се пак на кутията, скачам върху въжето, катера се догоре, слизам и изненадата ще разберете на самия ден. Това въже. Бас яката тренировка. Добре, ред на Рълев. Готов ли си? Да. 3, 2, 1, старт! Пуска таймера, тича. Първо препятствие, хълки. Както виждате, ниски са му. Предимството на него е, че е малко по-висок. Така, чекпоинт. Това е като стълба.
Зала RX Infinity Box, най-добрата зала, by the way. За момента няма друга. Много добре Рълев. Успешно минаване по стълбата. Сега директно към кутията. Браво! Да видим тази техника. Много добре. Не стъпва на земята въобще. Идеално преминаване. Добре, премина. Кутията успешно. Сега грабва въжетата. Минава през халката. Вижте го каква маймуна е. И успешно се приземява на кутията. Просяга се. Взима въжето. Огромна засилка. Стъпва. Добре. Втори опит. Браво. Идеално преминаване. Много добър баланс. Равновесието е една от силите му. Няма как да изгуби равновесие. Сега трябва да се качиш на плочата му и да се фанеш за лоста. А така паркираме тежестите. Сега трябва да монтираме количката, a.k.a. танкът. Браво, едно по едно. Бърз е като автомонтьор. Двете наведнъж. Чакай. Трябва ръчката нагоре, да. Извинявай. Малко неизправност. Спечели си 5 секунди. Ще ги махнем от времето. Времето, което си направил, просто ще махнем 5 секунди. Идеално. Успешно преминаване. Сега минаваш по тежестите, да. Прескачаш кутията, точно. Добро приземяване. Добре. Оп, браво, добро спасение. Хубаво, че е пръчката. Боксовата круша. Качваш се и ръгаш пръчката. Добре, мина. Сега взимаш топката, която тежи 50 кг. Това съм 50. Добре. Хващаш пръчката. Катериш се догоре и трябва да докоснеш желязото. Още малко. До желязото. Добре. И сега тичаш, прескачаш. Няма проблем. И стоп. Да, това аз го бях включил. 3 минути и 53 секунди. Не е лесно трасе. Много е силово. Огромна подготовка. Браво, много си нацепен. Първи опит. Ева с първи опит. Това е кът видео. Чувстваш, че съм готов. Еми, застани зад линията. А така, сега. Да. Добре. Таймера, примерно, е тук. Натискаш и тръгваш. В момента, в който го натискаш,
Демек се тръгнал. Толкова да там, май няма да дам, добре. Добре. Хубаво. Еми, готов? Да. Когато пуснеш, тръгваш. Старт. Браво. Бягаме, минаваме хълките. Ей, релеф е огромна нинджа, гледай го. Хубавото нещо на него е, че е и висок. Може да минава доста по-пъргаво. Трябва да слезеш додолу да докоснеш другия лост. А така. И пак на връщане на обратно трябва да докоснеш пак долния лост, за да може да продължиш напред. Добре. Идеално. Браво. Каква техника. Още веднъж трябва да минеш, за да се засилиш хубаво. Така, сега стоп. Идеално мина. Браво. Това ти е играта. Така. Стабилизирай. Хубаво. Ай, добре пак. Засили се малко по-хубаво. Фани лоста първо. Фани се за лоста. 2 минути до тук. Не, извинявай. Защото бях почнал да снимам малко по-рано. Добре. Искаш да повториш? И ти. Да спреме да повториш. Искаш ли?